На кого се дремка дреме, да се не надреме? На кого се дремка дреме, да се не надреме? Лен перо, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Нарада се дремка дреме, да се не надреме. Нарада се дремка дреме, да се не надреме. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Чеко ерген да проводим, да я поразбуди. Чеко ерген да проводим, да я поразбуди. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Айде, Георги, да проводим, да я поразбуди. Айде, Георги, да проводим, да я поразбуди. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Те салика и прилика, като страки глика. Те салика и прилика, като страки глика. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Len pero, казваре, казвандаре, яно, моме яно. Каниуса, калюна рада, Мари каниуса, да я завлече от това хоро голямо, Мари де зачу, рада те с думи, сама си було и стака, Мари сама се було прибули, че грабна бели бакари, Мари саху баба премени. Ще си за вода студена отиде, за бистра вода студена, там се завари нейното любе Никола. Никола Рада думаше, Радомо, любе Радомо. Кога ти беше сватбата? Не чухме зълби да пеят, не чухме зълби да пеят, не чухме гаджи да свират. Рада Никола думаше, Никола, любе Никола. Мама е болна легнала, не даде зълби да пеят, не даде гаджи да свират. Никола, вяра не хвана, Мари, че я за ръка улови, че я за ръка улови, Мария в къщи заведе. Аплодисменти, поздравления, грамота и лауреатско звание за Катерина Христозова от Народно читалище Просвета.